цели да се подрази това чувство, което е крайно, чувството за разлика от емоцията си. Крайното от емоцията, знам, ще звучи моментно състояние, към даден друг сайт, най-общо казвам, може да е майка. Аз се постига пак посредством планирана мотивация, текстове, избрани материали и така нататък. Медийно планиране за техниките, пак може би няма да ви харесва. Но в крайна сметка, пак обикновено се прилага от място от това медия, може да се печата. Няма никаква разлика. Информиране, аз при наречените съобщения, просто тогава един сайт с много голяма аудитория, без значение какъв е форум, медиа и така нататък, бил използван за просто привличане на трафик. Дата на това са семинари, дата на събития, преместване на адреси, изгубено диплома и цело втора въпрос неща, като не е нужно такъв сайт да е специализиран за тях, ви се избират от дадено мнение, като целите посредством информирането, да добиете някаква полза, ако сте получили естествено. Така, отклоняване на трафик. Това е много важна задача при компонентните предишната лекция. Какво се цели, когато имате да завладеете определен пазарен дял от даден конкурент, който получава своите клиенти в преимуществената част от интернет? Отклоняването на трафик се организира на съответно други фирми, които са специализирани. Обикновено с SEO или SEO реклама по нататък. Едните работят на сателитните част, които работят на слота, където играят на по-висок бит, за да не паднат приходите. Това е една дългосрочна задача. Обикновено този от тази точка попадат блокиране на рекламни, които сега е допускано. Това е да се опитва да се отлична собственик на магазина, който дава на цел да изместиш предишния наемател, за да почнеш ти да продаваш. Може да става през дума, може да става през отиваш и плащаш на друга агенция. На вас ви интересува само чисто, когато това бива реализирано на вашия собствен сайт. Или сайт да притежавате. Също така, вашия сайт, ако има голяма също би могъл да бъде използвано това нещо, постановление на практика, пускане на поредни статии с цел смъкване на конкуренция от дадена заявка. Това са по-такива древни изключения на вас. Но също става на вас, ако сте примерно тези статии не ви вършат работа, не ви носят никаква полза, вие нямате сметка да ги пуснете. Единственият ми мотив е паричен, идва някой да плаща, вие ги пускате, те се пасиват, практика идва, може да организирате върху тези статии някакъв проект, така нататък. Като обикновено тук нещата са много лесни, защото не всяка статия може да бъде пусната на всеки един сайт. Трябва да е релевантна, тематична. Но в крайна сметка, ако сайтът ви е много реномиран, той ще отклони трафик от даден клиент, защото потребител прави среден брой клика, като не прави, като се появи още един сайт, още едно кликане. Пуска да пресачате. И последната SEO задача, тук е най-благодатна почвата, за тези, които се занимават с SEO. Обикновено от този евемизъм, така, понеже презентацията после ще стане публична, се разбира продажба на линкове. Това е от предишната лекция, разбрахме за манипулация на тъй нареченото гласуване на потребителите. Тя бива ръчно автоматизирана
и си пием ефективно приход от 1000